Приятели, аз съм Пресов Людмил Петров и сега ще ви кажа кой епизод е на Майнкрафт оцеляването ни. Това е четвъртия епизод. Ние влязохме в ето тази гора, която дава шоколад и дини. И пак не знаем на къде да ходим. Ние, разбира се, ходим на някъде с целта да намериме сеище. И това е. Вау! Тикви. Няма да ги вземам, защото не трябват. В последния епизод, мисля, че беше третия, си направихме ето тази страхотно изглеждаща броня всъщност. И надявам се да сте гледали всички клипове, които съм направил. Някой дори да ви е любим. Натискайте лайк бутона за мен и за Румен. И това е. Сега се продължаваме. О, но! Явно влязохме в някаква пещера. Факли. Факли, ето ги. Сега. Нищо. Може да има нещо хубаво тук. Тече. Добре, тук. О, явно. Това беше нещо като капан. Просто се летеше това във въздуха. Нищо. О, метал. Не трябва, но тук вземем. Какво? Защото можем. Не вземаме това, защото можем да го вземем. И да се надяваме да намерим и Diamonds. Всеки иска да намери Diamonds. И сега... Надявам се да се чува каквото аз чувам, понеже съм с слушалки. Нали, разбира се, аз ще го изгледам как е станал този клип и ако ви хареса, ще го сложа в YouTube, а пък да прибивате копчето за лайк. На това се надявам аз. Поне. Добре. Айде сега. Какво можем да запушим това? Също така, че ето тук. Ще го вземем. Ще го сложим тук. А тук няма нищо явно. Вау, това е странно. Вижте както като стълба. Като стълби са. Ето. И перфектно се скачва по тях. Само да се чека факлата, ако може да се взема. Това. Да. Това е още игра. Нищо не пречи. Добре. Мисля, че няма вече нищо да правим в тази мина. Вече да си вървим. Хоп. Вземем и тази факла. Само нещо да не забравим. Не.
Прилепчи се, ако не бежиш. Прилепчи. Добре, ние няма да се бъркаме. Защото не искаме да се бъркаме. Бе. Да си тая факла. И тая факла. Стана напълно тъмно. Нека да свети. Да, тут само свети, ама си и слънце. Ето тук. Не служили едно. Не, всъщност. Няколко. Не, едно. Добре. Добре. What? Но какво? Сега той. Ето. Това. И си продължаваме пътя. Да го засадим. Както виждате, сега се стъмнява и ще трябва да спим. И добре. Да сложим ето тук едно легалце. Тук има една диня, дето на старица ще я счупим и да видим дали ще да спим. Явно можем. Добре, спахме се, така. Взехме горка диня. Семейството на динята плаче. А ние се измъкваме бързо. Да, аз трябва да се изпека метала. Дано тук да е подходящия момент да гледате как изпичам метал. Колко нямаме 15. Добре. Добре. Извинете. Къде отиваме? Може би двигателят ми се е развалил. Не работи както трябва. Можеш да караш с развален двигател. Това е лошо. Много лошо. Добре. Сега да видим. Къде? Тя ще знае как да се справи с Весна. Здравейте! Какъв е проблем? Добре, после слагаме това месо. Подържи. Можем. Габи, тези части трябва ли да се движат нагоре-надолу? Като да, това са бутала. Буталото е лъскаво парче метал и изглежда така. Къде изчаквам малко. То вкарва бензин и въздух в двигателя. После се прави игра и звук. Отделя се енергия, с която караш. Тогава какво не е наред с моя двигател? Малко ще почакаме. Весна, твоят двигател трябва да има 6 бутала, но точно в момента има само 5. Едно от буталата ми липсва. Не! Сигурно изпаднало някъде. И сега е изгубено. Точно нещо да направим. Това е ужасно.
изглежда. Да направим. Направим ли нещо? Такова да направим или такова. Не знам. А сега търсим бутал. Трябва да е някъде на власт. Къде е буталото? Да, ето го! Буталото на звездна е бялата скала. Трябва да отидем там и да го вземем. Ей, Да, сега да не видим много скучно. Както тъй правя. Копа и търдъра. двигателят пак ще работи добре. Месо не ми трябва, мисля, че. Точно така, Пикъл. Ако го взема аз, ще даде на моя двигател повече сила. Тя ще ме направи най-добрата чудовищна машина в целия свят. Сега подтегляме. А, Велики небеса! Кражерът има да вземе буталото ми. Не се тревожи, Звена. Няма да стигне там. излязохме от това. Вау, тук. Да не се изхабила нещо броната. Не ми се вместа. Просто... What? Какво е това за Бога, хора? Виждате ли това? Виждате ли това? Това не може да бъде изпуснато. Трябва задължително да влезем там. Задължително. Задължително трябва да влезем там, за да видим какво за Бога има вътре там. Вау, това изглежда толкова странно. Вау, да стиде още 3 минути, за да влезем. Добре. Чупим го и влизаме, хора. Така. Добре. Какво да е? Просто сянка. Добре. О май гад. Как ме обожи това. Идеш. Добре. Аха. Оцелима. Добре. Тук е. О май гад, ние сме. Добре. Добре. Не знам какво да дам.